Представяме ви клиника за дерматология и естетична медицина Дерма Елит. Една клиника с 18 годишен опит в бранша. Начело с доктор Ана Пейкова, създател и вдъхновител на Дерма Елит, екипът ѝ лекува успешно кожни болести, белези, пигментации и капиляри. Дерма Елит е водеща клиника в естетичните процедури, забавящи стареенето. Запознайте се с специалистите и процедурите в Дерма Елит. Аз съм доктор Ана Пейкова и съм специалист-дерматолог от повече от 25 години. Клиника Дерма Елит е основана през 2007 година с помощта на моето семейство, с много любов, с много ентусиазъм и с много вдъхновение. Решението да направя клиника Дерма Елит дойде вдъхновено от моя съпруг. В крайна сметка дойде време и озря идеята, че трябва да работя самостоятелно като дерматолог. Специализирах дерматология в Александровска болница и след това работих в различни козметични центрове като дерматолог-консултант. Оттам дойде идеята, че аз мога да внедря моя професионален опит и да се развивам само единствено, ако имам собствена клиника. И така дойде идеята. Слогана "Забави хода на времето" е моята философия, а Охлюва много точно отразява какво всъщност означава това. Идеята за Охлюва е много интересна. Тя дойде много спонтанно, когато бях на Световния конгрес по дерматология, Американската академия, за която бях спечелила постер и награда, стипендия, и благодарение на което успях да участвам през далечната 2003 година. Там в Щатите след конгреса посетихме Лас Вегас и аз бях силно впечатлена. В един от хотелите видях един огромен охлюв, който беше целия от живи рози. Той беше буквално един човешки ръст. След като се върнах в България, някакси това беше забравено и когато започнах и когато основах клиника Дерма Елит, тази картина оживя в мен и аз разбрах, че това ще бъде моя символ и всъщност "Забави хода на времето" е свързано с Охлюва и това е моето верою, защото в крайна сметка да остарява човек, това е благословия. Но при остаряването ние можем да бъдем по-красиви, да се справяме с някои от проблемите на стареенето и да остаряваме малко по-бавно. Клиника Дерма Елит, освен стандартните дерматологични прегледи, които правиме и лекуваме различни кожни заболявания, ние се занимаваме и с естетични процедури, които доста подобряват и забавят стареенето. Естетични процедури, които подобряват качеството на кожата, които изчистват нежелани пигментации, капиляри, повлияват еластичността на кожата и с това ние всъщност забавяме стареенето. Аз съм Ирена, кинезитерапевт, работя в клиника Дерма Елит от 14 години. Занимавам се с процедури за тяло, като най-важен е индивидуалният подход към всеки пациент. Апаратите са най-различни. Третираме целулит, отпусната кожа и масни натрупвания. Апаратите за целулит са радиочастотни апарати. Имаме и апарат, с който третираме масни натрупвания, който е с охлаждащ ефект до минус 8 градуса. Имаме лазерни апарати, които са за третиране на капиляри, петна, лазерно подмладяване, както и лазерна епилация, като нашата лазерна епилация е сезонна. Най-честият проблем, мога да кажа, най-честият проблем, за който идват пациентите, това е целулит. Специално в клиника Дерма Елит аз винаги се старая да използваме сертифицирани продукти за подмладяване, които са безопасни за здравето на човека. Това са ботулинов токсин,
хиалуроновата киселина, която знаете вече масово навлиза на пазара, различни мезотерапии, които са много подходящи за по-млади хора и подобряват качеството на кожата, и колагеновите стимулатори, които в момента са хит на пазара. При прилагането на естетичните продукти в клиниката задължително пациента първо се преглежда, снема му се един дерматологичен статус. И ако той няма противопоказания като тежки дерматологични, кожни, общи други заболявания, му се предоставя информирано съгласие, в което е обяснено как протича процедурата, какви странични ефекти може да очаква, и след като той се съгласи, тогава му се прави процедурата. Задължително след процедурата се прави проследяване на ефекта и на състоянието на пациента. Тъй като аз съм дерматолог-специалист от вече над 25 години, сега вече дойде момента да обучавам мои по-млади колеги, с които работиме в екип. В клиниката има 4 дерматолози, които са специалисти със специалност дерматология и венерология, на които аз предавам своя клиничен опит. С апаратурата, която разполага клиника Дерма Елит, която е на много високо технологично ниво, работят кинезитерапевти и козметични терапевти, за да можем да постигаме отлични резултати при извайването на тялото и третиране на целулита, масните натрупвания, отпусната кожа и стрии. С тези апарати постигаме много добри и трайни резултати, но пак зависи от начина на живот на човек. Той трябва да полага грижи както за храненето, така и за тренировъчния режим. На всеки тип целулит може да се въздейства с тези апарати. Разликата в целулита е, че има воден целулит, има и целулит, който вече е със структурни изменения и съответно има разлика в температурата на кожата, но това вече е доста напреднал стадий на целулита. Има различни степени на целулита. Водният целулит обикновено е характерен при хормонални проблеми, когато има жени, които задържат вода, повече течности в организма. При по-напредналия целулит тогава имаме по-комбиниран подход. Освен антицелулитни процедури, включваме и морфеуса. Единственият морфеус, който е с специален 3D накрайник, го имаме при нас и можем да третираме самостоятелно целулита. По принцип в нашата клиника се стремим да подобриме качеството на кожата, както на лицето, така и на тялото. При тялото използваме високотехнологична техника, стремим се да стопяваме масни натрупвания, да изглаждаме целулита, което е изключително трудно и изисква комплексна грижа, както в клиниката, така и в къщи. Подобряваме белези, които са по тялото, както и по лицето. Подобряваме стрии, телангиектазии, това са едни капиляри, които са разположени по тялото. И също така премахваме и татуировки. Последната технология, която е придобивка за нашата клиника, това е апарата Morpheus 8. Той е високотехнологичен радиочестотен микронидалинг, който с помощта на игли подмладява кожата в различни дълбочини. Нашата платформа Morpheus 8 е уникална с това, че освен накрайник за лице, има и 3D боди накрайник за тяло. С този накрайник всъщност ние третираме масните натрупвания в различни дълбочини, стопяваме мазнината, защото целулита е свързан с натрупвания, масни натрупвания, с задържане на различни видове течности. С този 3D боди накрайник ние всъщност успешно с няколко процедури стапяме масните натрупвания в областта на ръцете, на брича и на корема. Morpheus 8 е наистина безопасна, високотехнологична платформа. Тя има FDA сертификат.
Различните процедури се правят от кинезитерапевт или от лекар под лекарско наблюдение. Технологията на Morpheus 8 е много интересна и много иновативна, защото при нея с 24 или с 40 игли съответно за тялото. Това са игли, които навлизат в тялото и изпускат радиочестотни лъчи. Иглите са златни, на определено отстояние, те са много остри, много бързо влизат и излизат, така че процедурата да бъде максимално комфортна за пациента. И всъщност тези радиочестотни импулси правят микротравми в кожата на различна дълбочина и при тяхното зарастване се стимулира производството на нов колаген. Така се стяга кожата в областта на лицето, подобряват се турбички около очите, стяга се двойната брадичка, кожата на шията също се отпуска с времето и трудно се лекува. Там на помощ ни идва Morpheus 8 за лице и всъщност отпуснатата кожа като цяло може да се третира с тази радиочестотна иновативна технология. Тя е без възстановителен период. След процедурата има едно леко зачервяване, което отшумява за няколко часа. След това все пак трябва да се пази кожата няколко дни, да не се излагат пациентите на слънце, да се мажат с подходящи кремове и резултата идва след първия месец, след първата процедура. В рамките на една година е добре да се направят 3 процедури. Ако кожата, то всичко зависи от състоянието на кожата. Ако кожата е необработвана, има много белези на стареене, има изключително голямо отпускане в контура на лицето или пък в областта на корема след раждане. След тези 3 процедури на 6-тия месец може да се направи една поддържаща процедура. Но все пак всичко зависи от индивидуалността на пациента, от типа кожа, от качеството на кожата, от начина му на живот и всичко се преценя индивидуално при пациентите. Ако кажа годините, те са толкова много, дали няма да изглеждам по-така на възраст. Затова, но ще призная, 18 години точно. 18 години познавам Ани Пейкова и Derma Elite, още при тяхното започване. Те бяха в друга локация, близо до Пирогов. Аз бях при тяхното откриване, познавам нея, познавам точно какво прави, как се интересува от всяко ново нещо, което е в нейната сфера. И точно това наистина много ме привлече, защото човек не може да застане на едно място. И както ти каза, ние се занимаваме с духа. От духа е здраво тяло, не обратното. Не от тялото към духа, здрав дух, здраво тяло. И самото желание човек да дойде и да направи нещо за лице, за тяло, то всъщност идва от духа. И от желанието да се радва, да го приемат по най-прекрасния начин, както и да излъчва най-добро за окото впечатление. Всичко, което правя, е съобразено с доктор Ани Пейкова. Защо? Защото тя знае най-добре какво е нужно за мен. И се съветвам с нея за всяко нещо, било за тяло, било за лице. И тя казва точно кое е необходимо в точния период. Защото разбрах, че във всеки сезон, било зима, лято, есен, са различни неща, които са необходими за лицето и за тялото. Зимата и мечките спят, и ние си поспиваме и може да направим пилинг.
защото слънцето е по-щадящо. Лятото е наистина сериозна грижа за превенция на слънчевите лъчи и пилингът не е препоръчителен за този сезон. Есента човек сменя сезони, човек е малко в депресивна форма, за разлика от пролетта, когато всичко цъфти и се възобновява. И всичко това е свързано с опита на един дерматолог, който Анна Пейкова притежава. И аз абсолютно винаги се облягам на нейния опит. Но най-важното, което е, и което мисля, че би трябвало за всеки един дерматолог да е, тя държи изключително много на естествения вид. Както забелязвате, аз нямам патешка уста, пардон. Ето така. Нямам. Виждате ли? Имам нормална уста, а патешката уста, която се наблюдава напоследък като мода, аз се забелязвам, понеже карам много кола, ето отразило се върху моите ръце от слънцето. И като карам кола, виждам всички жени, които карат кола в профил. И този профил е в формата на патенце. Така че ето тя не прави патешка уста, а всичко е много естествено. Много грижи се за кожата повече като доктор, а не като това, което аз поискам. Примерно, аз мога да поискам в един момент, направи ми устата. И тя ще каже не. Или пък сложи ми тук, ама така да се опъна, че да нямам нито една бръчица. Тя ще каже не. И това е най-ценното на един доктор. Да държи на естествения вид на човека и просто да се грижи за здравето на кожата. Повече отколкото за това, което всяка жена иска да изглежда като другата. Здравейте, казвам се Грети. Косметик съм от 17 години и работя в Дерма Елит от 6 години. Винаги започвам с почистване на лице, тъй като кожата трябва да бъде подготвена за всяка следваща терапия. Дали хидратация, анти-ейдж, чувствителност и така нататък. Хидратиращата процедура по принцип е подходяща за всякакъв тип кожа, тъй като кожата преди каквото и да направим трябва да бъде почиствана и хидратирана. За моята клиентка избирам процедурата с динамичната ионизация на Гино, чрез който можем успешно и ефикасно да засищаме кожата чрез серумите, които избираме според нуждите на кожата. Хидратация, анти-ейдж или чувствителност. Бих искала да представя моята дясна ръка, Албена Добрева. Тя е моята управителка от близо 13 години, без която процесите в клиника Дерма Елит нямаше да се случват с такава лекота. Аз съм Албена Добрева. Моята основна задача е да се грижа екипа да бъде сплотен и пациентите да бъдат щастливи от този факт, че като дойдат се чувстват като у дома си.